21 градуса достигна максималната температура в Шумен днес. Утре ще бъде предимно слънчево. Вятър ще е слаб от югоизток. Валежи не се очаква. Температурите ще стигнат 20 градуса. В сряда до обед ще е облачно, без валежи. След обедните часове ще бъде слънчево и спокойно. Вятър ще е слаб от запад. Максималната температура ще стигне 23 градуса.